И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Арман 333, с мен е Алекс. Кажи здрасти. Здрасти. И днес мисли да поиграем малко CS. Ще видите как ще го размата. Ето видим, бе. Ще го бия като кон. И Абонирайте се за мен и за него. Ние сме само двамата за сега. Мишката ни цепи. и така, дами и господа, посетете ми моя в VBOX. Да, аз ще му кача профила, да му посетете неговия. Моят профил е Алек. Вижте в това, отивате там на Deviant, пишете нещо там, И веднага гледайте как ще го убия. Гърбач! И ако искате да видите как така правим клипове, отидете на там, де имате линия да пишете неща. Имате едно такова, отивате на човеченцето и пишете Алек на английски и те ме видите. Аз направо долу ще напиша твоя... Ще ти напиша там профила и да се абонират за тебе и за мене. Пише просто Алек. Къде си, бе? Ти къде си? Аз съм тук къде от улева. Да е. Видяхте ли, дами господа, как се убива човек? Тук се надежда. Сървъра съм го качил в другия епизод, затова че сега няма да го... пак да го пиша. Затова ето го ангала долу. Дами и господа, забива ми мишката. Как го тръгва, видяхте ли? Забива ми мишката, бе, баце. Дами и господа, аз съм много добър на тази игра. Никой не може да ме бие. Да. Ти ще видиш. Къде си, бе? Тук пак лония Толео. Он е там тунела. Ама ония под или от нагоре? Големия. Ония начин. Тя ще разстреля някой сега. Може ли да се обърнеш? Заби ми мишката, майка ти! Чакай малко. Тук съм. АФК бех. Не ме килвай. Аз това вече. Видяхте ли колко пъти съм го търпал само един път? Тук ли си? Да, бе. Не ми заби нещо в сървъра. Ти си още вътре. Сега вече... Къде си, бе? Пак лония големия. Тунел. Айде бе, дева, това сега ще се махне. Аз отивам в малкия. Окей. Малки отивай. Ама те пистолета не мога... Но ми не е сгодно, бе, баце. Кой ще отида на компютъра? Отида на кое си са? На лаптопа.
Ти имаш и лаптоп ли? Аз съм много добър за теб. Не, просто мишката ми цепи и я не мога да играм с нея. Вземал съм аз, ето. И затова... И затова ме киваш, иначе до сега да си умрел с 300. Копеле! Бати, заби ми мишката! Бати простата мишка! Дай го това виждате колко съм добър. Това не е той герой, трябва това да стане малко. Едно ми забива, бе! Бате! Бати просто мишка, бе! Не съм с хак. Ти с хак ли? Аз не съм с хак. Окей, бе, окей. Като не можеш да играш с тази игра. Мога, обаче аз съм на леглото и мишката ми цепи. Но и аз съм на легло. Баце, откъде? Минах през долния ход. Тези, които искат да рестартират точките си, да напишете това. РС. Наклонена черта РС. Дето. Аз по принцип съм много добър на това, ама що са... Бегай! Не! Баце! Марио, откажи се, не можеш да ме биеш. Мога, ма мишката ми цепи, бе, не разбираш ли? Ашка ми забива. Оля, за 5 сте седи на едно место. Лона чершав. Къде? Пак ли запецваш, ма, курво? Най-накрая ще има отърпал един път. Това ми зацепва, ма, за световно. Баси... Дами и господа, това мисля да е за епизода. Аз бях Ларва 333, с мен беше Алекс. И до скоро!